non sei messo, hai l'orchestra qui lenta e fa. Oh. Iskra šansa da ti se moja ova kolena
sam ne, ti ne moš već, toliko može slovo prositi. Nisam šans da ti se molja povede, da ti pada, ko žene da nam se plaća, zarati je tada umoro. Da me palo, da umira, polka, za si izbivo, uči sam ne, ti ne moš već, toliko može slovo prositi.
Ти... Нека преминете червената лента. Тя е червена като кръвта, която се влива в вените ви. И преминете бялата лента. Тя е символ на небето. Небето с чисти сърца, бели сърца. Благодарим, заповядайте. Аплодисменти за новото семейство! Алкыш, алкыш gelsin. Güçlü alkışlar gelsin. Koş otreji. Meço gel. Zıplay. Bak Meço. Gel. Панделката какво ще отрежи? Не тела, кой ще отрежи? Мечога? Аха! Мечога, къс мечога, мечога! Дамат, панделка иди си. Аплодисменти за зете. Алкъш, алкъш, я си! Помоги, мам! Помоги! Браво, браво! Шампанското къде е? Ага, аде, сали! Кръстника! Сали, аде! Кръстника! Отваря бутилка шампанско за здравето на малото семейство! Аплодисменти за кръстника! Кръстник! Има едно поверие! Шампанското, ако гръмне, първото ще е момче, ако не гръмни, близнаци. Аплодисменти! Браво, браво на кръстника! И се отвори бутилка шампанско за здравето на младото семейство. На здраве за младото семейство и за кръстниците. На здраве, младоженци! Бакъм Баладоро! Да се живи и здрави, все така. Аллах подплъгна се. Хаял бою. Сега. Изчакайте за малко. Чакай малко, чакай. Взете, спря. Пръстини има. Браво. Взете, ще сложа пръстина на булката. Бенчани. Живи и здрави. Yani genç evliler birbirine hediyesini yapıyor. Evlilik nişan yüzüklerini takacaklar. Alkış gelsin. Alkış gelsin. Само момент, че кръстника вика шампанското горчи. Горчи ли кръстник? Горчи, горчи! Горчи го за малото семейство! Горчи во! Горчи во! Горчи во! Браво, браво! Благодарим оркестъра. Да се разменят кръстните сега. Zete, kako ćeš kajiš? Tako je, ne?
Basta! Vreme se ne sada smo jave. Ne možeš da budeš moja supruga, moja cijeli život. Bravo! Aplodismenti! Da spredeš policiju za jedno, ti bilo nas ne. Aj, sve, kako je šardano, ne? Ajde, makaj! A, ko je to kuruš ma se će košule? Saka, to sprašte, prašte na tebe, cao život da se spene. Aj. Ej, ste se su ne? Ajde, mu taš. Ajde, se ja pokušu da se. Otvorite malo po Alendo Maksimu. Бог мой, обичам те и обещавам да съм с тебе за винаги. Обещавам те цял живот, ще бъда с тебе. Обещаваше на мен, обещаваше. А да не се ли, а да не се ли, руди се ли, ами в тюха я то на ноча, знаете. Точно! Нешки не знаете, ма, нешки ще бъде. То да бе. Много обещавам, че ще бъда с тебе цял живот. Айде, кой, друг? Ale já, věřím si. Ne to. A já bravo, aplodismenti. Morel alkışı gelsin genç evlere. Ay geçtim bravo. Taşlar atacağım zaten. Hadi. Taşlar attın mı arkasın? Nasıl istersen bana. Taşlar atsınlar mı? Şeker Bataşı, Kutran, Muhammed Hüseyin Su. Sız Klepimet, Zıdayım, Çaştı. Enon. Ve Колко парченца, толкова комишен съм момченца, живи и здрави да сте. Горчиво за красицата! Благодарим и свекървата под храма в малото семейство с хляб и мед, за да им е сладък живота, цял живот. Аллах и чай има се. Аплодисменти за свекървата. Кръсника иска да пожелае на моето семейство нещо, иска да пожелае, не знам. Пожелавам по пътя вятър да сте живи и здрави, да сте винаги щастливи и никога нещастни. Пожелавам също така да имате две дечица, момче и момиче, за да няма ощетени, нито дядото, нито бабата. Живи и здрави! Браво! Браво, Кръси! И преминаваме към разрязването на тортата. А младоженците ще разчупят питката. Значи, дама, който щупи голямото парче, той ще командва в семейството. Ама да знаете, Кръси, аз от мене си знам, винаги жените командват. Аз сега се премирам, който давам ни вкъщи. Аплодисменти за малото семейство! Браво! Е, наполовина! Живи и здрави да сте! Това е по-голямо! По-голямо! Нормално! Живи и здрави да сте! Постоянно да се обичате! Е, развязване на семейството на Кръстника! Ама, аз да ти кажа, брат!
Nasıl süperdi? Abul İsmet teyze kasıt iste. Bravo. Jimmy Zami. Önemli olan huzur anlaşmak olsun. Gerisi yalan. Alkış gelsin genç evlilere, genç evlilere alkış gelsin. За малко семейство и за кръстниците. Специално за кръстниците и за малко семейство продължаваме. Сели рун, бицек сели офили, бидън сен гири, гити он, гюден бери, омачам китян гюдан дай. Seviyorum bir tek seni, affedip bir dönsem geri tino gönder beni. Allah şahit yangınlardayım, beyazlar içinde size uydum. Benim çocuğum büyüdü, damat oldu.
Gelsin intilere için. Hadi bir oynamasın. Thank you.
Adından iyi için hiç can sıkmayın. Hepsi oynayacak, zıplayacak, her şey olacak. Şimdi Kristin anası, babası, kayınası, kayınatası, Kristin insanlarını görelim. Bir oynaması yapalım Kristin için. Meço'yum da, damadın da insanları buyursunlar oynamasına. Tamam amca, hiç problem yok. Sen söylüyorsun amca, hep problem yok. Böyle de azıcık kamera alsın sahip. Bir dakika. Eline para geliyor Asiye'den, Asko'dan. Sağ olsun, var olsun. Şoför, Beço, problem test boy. Hadi bir ona basın gelsin Kırsız'a için. Anasından babası gönlümüzde oynaması yap istemezmiş. Hadi Kırsın anasını babasını görelim. Anası burada. Hadi oynaması gelsin. Anası geldi. Benim gelin Barbie.
nosi, i korona nosi, da drugo varbi. Više, ja vaka to ne ja, najkrasiva ne se, Boga za milioni. Thank you.
mı be? Metro insanları baba taraftan hepsi gelsinler oyun havasına. Tahir Eniştemin insanları. İçtiniz mi beni? Daha çok bağırmıyorum. Oyun havası gelsin. Thank you.
Sağ olun var olun. Sen koşucular değil, patronlar da gelsin. Hadi patronlar! Ya ama, eğlenemem ha. Ha, öyleyse ben ne var? Hadi patronlar da gelsin Hasan! Oyun avasına.